Здравейте хора, ето го румката. Днес ще ви покажем няколко пътища, които ще снимаме на новият сериал. Утре, да. Ето тук ще има малко падания. Насилва сериалът и няколко кадри от моите сериали. Да. Разбира се, новият ми сериал, любимият ми месец. Март. Ето така. Мале, ще ти падне телефона, защото това не ти държи телефона. Държи ми. Хайде малко по-нагоре, така. Дръжи го телефона, Силви. Да, ето държим. Хайде сега отиваме към първата дестинация. Малко така сега, тук. Така, ето така, само показвам. Така, оставете си детски гласове. Мъжки, давайте към другата дестинация. Да, хайде. Да. Другата дестинация. Малко ето тук ще има разнообразие. Ето тук в тази. И тук. Да, ето така, вижте. Обаче ще е на по-силно.